старт на трета контрола Славия София набор 2008 срещу Спортист 13. Айде, успех, дечица. Нямаш работа сега на крилото. Гледай топката ти определя. Айде сега! Сега! Стой! Стой! Ти си! Да! Сега си ти! Сега отиваш ти! Так, къде е като отбие вратара? Нинов, много хора сте там, бе! Много лесно! Дай! Там! Най-близкият! Натискай! Браво! Сам! Визер е вътре! Скорост! Дай! Андро! Идва! Коце, спокойно, Коце! Браво, Нино! От притеснение падаш! Браво, Нино! Сръгни с нея през центъра! Сръгни! Днес навътре сега! Валя навътре, Валя! Браво, Мише! Тръгвай с нея! Тръгни с нея! Тръгни! Не за малко! Не, това, ей! Абе, Викторе! Викторе! Тая като не е готов! Напрежени ще не е имаме човек, който да потърси там. Напас, Любо, напас! Пас! Браво! Тръгвай с нея! Муди, тръгни! Ето го, Муди, пак, гледай! Браво! Пас! Мариане, остави това пространство тук да дойде да иска на крак да ти отвори, да отидеш зад гърба му. Да дадеме дълбочина на атаката. На гърба! Браво! Дес! Бързо! Нищо, Жоре! Браво! Тръгвай сега! Тръгвай с топката! Тръгни! Вътре! Андрей! Каква е тази дълбочина, бе? Влез там близо, бе! Павче, не си ти! Да! Су
удар! Ти си папка, ти си папка! Гоф, гоф! Не съм обаче. Ти ще влезе сам, бе. Имаш, имаш! Браво, Никза! Браво! Що не играш с паса? Е, Мето, стъпи, Мето! Добре, нищо, нищо, Никза! Е, сега ще... Ето ръце там, Нино. Този Куди, ето това е, че напрежение си. Там това ти играта. Спокойно, гледай. Без ръце. Ей, ти ръце, Куди. Куди. Дайте, деца, виждате се нещо. Алекс и Мерен. И Алекс и Мишо. Сходното. Е, сигурно? Как е сигурно? Тук е за бой. Едно на нула за Слави. Гол на Рубчин. Освен контузия на Сочи, не ми си водата. Черна мога да стана след това, да съм добре. Продължаваме на крак, търчиме на крак. Муди, обърни се, тръгни. Тръгни се с топката, тръгни, бе, тръгни, спечели пространство. Тръгвай, тръгвай, тръгвай. Добре! Тръгвай! Не! Айде, си тръгвай! Ама то бати не дай! Тръгвай си я! Еми, по-късно! Как е? Мога да спомня да гледам. Не е ама не мога да гледам. Не имаме слуша. Не имаме чечка. Не знам за почка си, не имаме. Дом Мари. Еди, ако умеете... Отре! Защите пети. Ай, върни, че е тук. Дом Мари. Добре, колега, да са са. Малка, там къде са скрила, брачет? Десна вътре! Валю имаш! Мартино, идва топка в бек. Слиза външен халф да му я иска. Веднага това пространство да бъде заето. Трябва да изостряме, трябва да дадеме дълбочина. Иначе си играме само е тук, някакъв като се дреме футбол. Малка навътре влез, Валя! Вади! Ари, вади, бе! Ти си, Тедо. Тръгай, бе! Готи, стил си застъпал на ляв, ряко. Вътре, вътре. Мето, откри за. Некой да чупне трябва. Свърши, Роби. Дай на Мето да е бутъл. Ето това е. Браво! Тръгвай, айде, бъди! Нищо! Там, имаш отзад, излез. Имаш! Гледай! Минут излез! Още! Излез! Излез! Бързо, излизам! Излизам, папче, спокойно, папче, затвори сам! Само затвори! Ето! Коте, пак, коте! Едно!
Роби! Много сме припряни! Много сме припряни! Малка, ако сега си гагала вънка, аля! Леста вътре! Дай, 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 папче, папче, папче! Муди, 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 айде! Мариане, затвори му линията на паса, отиди и го бий, Мариане! Свири им ги тия, бе, Ники! Мариане! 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 Отиваш, биеш централен защитник, връща на вратар, затвори му линията на паса, отиди и го бий! Андрю, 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 Андрю! Вики! Вики! Ай! Андрей, чакай! Ай сега! Тръгна, Вало! Пускай, пускай! Дай, Вало! Вики! Браво, моето момче! Гледай! Айде, взимай решение, бе! Да не се обръща! Да задържи ме! Отваряй, Любо! Отваряй! Бързо да върви топката! Бързо да върви! Пас, пас! Ето го пред тебе! Дай му я! Виж, виж! Браво! Давай сега дълги! Айде да има извеждащо подаване там! Двамата чакат на линията! Само назад играме! Ей! Чуди толкова пас там отпреди! Няма как да стигаме до вратата, ако няма човек, който да атакува там! Дай, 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 Викторе! Викторе, да! Ромката, ромката! Браво! А, точно браво! Вижте, е, уче! Имаш от една велика! Ти път ти е поема и с поемането на вътре ще елиминира! Купе! Още! Добрей! Ака, ще поема! Тука, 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 тука. Да, да, да. Давай, давай, Мартино, продължи! Ей, ходиш като даден електрон. Ето го, това е!
Роби, остани там! Се излага на камера. Върхвай ми сега, че има. Дай още! Механика. Добре! Добре! Браво! Оу! Там се изолира! Айде, 20-та минута още нямаме там топка да си влязам навътре! Ей, там с гръбка лъжи там, ей, Мето! Иляне, тригвай по тази линия навътре! Влизай навътре по тази линия! Иначе те губиме! Ето, ето, айде, айде, айде тука! Тръгвам, слагам тялото и тя в празно пространство. Така, влез навътре, Валяо, влез в кафа. Ей! Шупре! Ей, да? Ей, ява тук да се е доста. Един на един. Ей, Вики! Ай! Абе, може ли е тук сега на този план? Тига ми човека ти бъдава, ти оставаш, ела при мен. Ай, наказателното поле имаш човек и ти го оставяш. Тръгва ситуация и не знаеш. Браво, Лина! Айде, успокой се малко. Марио подаде на плата и той му арит на съда. Няма кой да се. Не сте видели? Ай, да!
Браво, бе! Аре, папче! Дай, излез, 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 излез! Излизай! Ще ти на топката, не е фаул. Ще ти на топката. Пускай на Андреев, Андреев, дай! Лаво, лаво! Лаво, то нещо, там на сайта. Дай му, не е, води до там, де! Гора отзаде! А това е нещо, детенци, 66 номер са контузи. Те няма друго. Ай, е, доспа. Това беше доспа чиста, да, той го дръпна за тениската. Събирай, събирай, Мишо! Андрио, Андрио, Андрио! Андрио! Гледай пак, гледай пак! Гледай пак! Муди, пак искай, муди! Браво, пак искай! Роби ти за пазия! Браво, Митан! Гледай, гледай, гледай! Ела, е тук един на крак да дойде! Запази там! Добре! Малка, айде! Браво, Андрея! Браво, Андрея! Фикс, фикс, процеси! Браво, Андрея! Маро, стига с това върше, бе, мърка! Стига, мой турче! Служи хубаво вътрешно част на кръчето, айде! Имаш и ляв крак, служи! Ивано! Нещо го боли ли си за Мария, да? Да. Леонизът. Леонизът като беше за гащ. Ама, ей, не е бочи, бе. Играй на паз, бе. Марианта е тук страни, бе. Играй на паз, с тази топка на моето момче, бе. Бабка човека, бабка човека. Викторе, гледайте човека там. Смяна! Балка! Лазарчо. Балка, ала! Е, Митко, Митко! Тук те искам за отбита. Мите, още! Още ми прави се малко, бе! Денка ни дай да върнем за близо. Саче, Мите, двама на двама са по-пред тях. А, стига, стига, стига! Стига! Имай го предвид, имам предвид. Имай предвид да няма дълга. Пред него, айде! Да я пресечеш. Браво, Дени! Едно! Да. Давай, напред, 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 напред.
излизаме бързо, бе! Излизай, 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 излизай! Стъпай на центъра! Стъпай на центъра! До хората! До хората! Павката! Взехме я първа топка! Идва, идва, идва! Трите, трите! Сам си! Идва! Идва! Гледай, гледай, гледай! Муди, муди, вамо за гърба сега! Ама Муди, закъснява, закъснява, там трябваше да си! Излез, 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 излез! Муди, да не се изключваме от играта, при тия ситуации търси празното пространство отзад, къде може да вкараме! Айде, иди, Мартино! Айде, затвори му линията, паса, отиде да го биеш, ей! Лазаре към топката не чака, ей! Браво, Андре! Мартино, остави си човек, отиде да биеш вратаря, само така го бие, да не може да върне да играеш там! Мина! Добре, папка, добре. Запази я хубаво сега, точно. Тръгвай напред, дай си дълго че напак. Папче, папче. Браво! Браво! Беги, беги, беги! Браво! Браво, Андре! Идва! Хайде си, гледай ситуацията предварително. Трябва да имаш информация какво се случва на терена. Дай места вътре, места вътре, места вътре, места вътре. Късът бе се там. Буди! Няма шанс вече. Отстъпи се, бери спокойно. Буди! Запай! Давай, излез! Стъпи още да няма дълга. Гледай, дай му една папка за дълбочина. Папка иска да напреде. Стига с това назад, бе. Папка, айде тръгни един път на скорост по това крило да видя, че имаме крило. Да отидеш да се натиграваш там един на един. Дай, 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 дай. Папи, излез. Така. Айде сега да ви видя как ще гониме. Дай. Точно така, точно така. Точно така. Папи, шах! Браво, ето така искам! Браво! Давай да извървим! Браво, Никза! Абе, дери, с едно! Идва, Никза! Всичко добре направи, само с едно му е продължи на Андре. Там, там да не играе. Дени с едно напред само трябва. Добре, бе, Андрей, бе! Не изкараме оттам! Браво! Еква контра ни дръпна с тия петички! Браво, бе, ни го! Бягай пак напред, бягай пак напред! Айде! Стиги, бе! Леле, как си? Що играеш тъй тук, бе, на скорости? Мартино, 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 Мартино! Така, айде сега да обърнем кафа с лице! Нищо, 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 нищо! Там се обръщам! Там се обръщам! Ето, не излизам! Мило, Мило! Ставайте за тук! Андрей, Андрей! Ти човек! Блю, Андрей! Ай, ай, стъпай! Добре, на мен!
Андрей! Нема шанс. Гледай, гледай, Нино! Тръгвай, Павка! Ето го Павката! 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 Та първата, която дадохме напред. Добре! Павката закъсня с тръгването. Трябваше да се изравнил с последния етап. Павче, топката тръгва да се обръща. Ти чакаш, чакаш. Трябва вече да си качил високо горе. Чакай ме, момче! Ей! Лазаре, прибери човека се! Ей! Абе, Нинов! Нинов! Тя ти е неудобна! По емисия имаш пространство! Казахме да не пребързваме! Когато има пространство, да го вземеме! Браво, Андро! Ето, ето, това искам, Андро! Браво, да елиминираме състезатели с паса! Браво! Битва на позицията! Е, не се обажи там! Любо! Любо! Изоставаме 4-5 човека, изоставаме от фаза защита. 4-5 човека от фаза защита ги няма. Андрей, тръгни! Ето! Удар! Много време ни трябва да пребереме. Оставаме трима горе. Много време ни остава да пребереме. И не свърши. Карай на първа час. Един на един.